Добро утро! По-топло време ни очаква днес и ще има много слънчеви часове. Тази сутрин температурите в страната са предимно от 0 до 5 градуса, а през деня максималните стойности ще бъдат между 7 и 12 градуса, в София следобед около 7 градуса. Вятърът ще се ориентира от запад, северозапад, ще бъде умерен и силен и заради него в по-голямата част от страната са обявени предупреждения от първа степен. В планините облачността ще бъде променлива, по най-високите върхове по-често значителна. На места ще има слаби превалявания от сняг, а преди обяд в масивите от източна България ще вали дъжд. Вятърът в планината ще бъде силен и бурен от северозапад. Утре и в събота ще остане ветровито и ще бъде по-често облачно. Очакват ни и превалявания. Утре ще превали слаб сняг в източна България и в планините, а в съботния ден дъжд и сняг се очакват на места в северна България и в източните райони от страната. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Останете с нас.